Има ли много животни сега по селата? Няма, не вече. Животни трудно се гледат. Трудно се гледат. Няма като другите държави да подпомага държавата. Тук сам. Не почнаха данъци да спират за мляко. Не стига, че ефти много плащат млекото, па данъци. Скъпи фуражи. Ефтино плащат агнетата. Мляко ефтино и вече хората се почти отказва. Вървим на нулата. Проблеми. Слави се казвам. Слави от Белица? От Белица, да, точно от Белица съм. 39 години съм овчар. Общината не определя пазвище. Всеки си плащаме пазвището, общината не определя пазвище. Значи, откакто се помна, това си е пазвище, откакто се помна. Се преди това може би да е имало, аз като се помня, това беше тук апеково цялото. Татък имаше тютюни, имаше там ягоди, краставици, ябълки, круши, има сега няма вече нищо. Няма вече. Полека-лека, полека-лека, България се отива. Това е. В града е имало над 3500 овце, частни овце на града, на селото. Имало. А сега колко има? Сега няма. Сега няма една овца в целия град. Така частна да има. Е, ние сме, които сме тук, е. Ние сме сега производители. От града няма нищо вече, това е град. Ни крава има в града. В нашия квартал имаше 50 крави, сега няма една крава. Това е. Няма вече. Загива се всичко и това.